Благодаря на мъжката група, а сега обичаем единик.
бъда на сватбата. Да е жива здрава да порасне и тя сватба да направи. Даваме първия меденик да го отчупят, но преди това искам да ви кажа, че меденика е намазан с мед, за да бъде сладък живот на младоженците като мед. А в тяхното семейство да се народят много дечица, толкова, колкото зърна има в този меденик. Ако е майсто. Първият меденик е за организаторите на двата фестивал. Да са живи и здрави! Свекаря дава един бакар вино за здравето на младоженците. Живи и здрави и дълги години да бъдат весни. Всички гости на града. Тази година булка, до година люлка не има. Айде да здраве! Да са живи и здрави младите. 100 години е малко за техния живот. Нека да надминат нас и да живеят, и да раждат, и да създават хубави, млади поколения. Да са живи и здрави. Да сте живи и здрави. Не знам кого оженихте и кои деца ще гледате, обаче от цялата работа аз имам армаган тук с организаторите пита. Много ви благодаря и да правите все такива сватби. Да не стане като оно и превесте. Като правите сватби, ще ви направим и деца.